Значи такова, отиваш и тук на камбаната и после даваш и тук такова и даваш на туи и да. И така, здравейте, дами и господа, съм Роси тук от тоя смене. И знам, че очаквате качество в тези клипове, но няма да го намерите, защото ние сме ние. Обича играе. Обича играе. Днес ще играе от този танк. Да. Ебава ми се с ретардите. Ще имаме за слайко. Майко. Смажда кайкопата ми. Смажда кайкопата ми, бичес. Пак е тази карта. Ели, започна да снимаш и веднага почва само пускат яки карти. Е, това е, братле. Пак ли тази карта беше от места? И намазна рекламка отгоре. Фоллоу Паладин съм Twitter. Аз идвам да игра и фоллоувам Twitter. Така, те имат един танк, който е супер гаден, между другото. Така, о, имат OP танк. Имат два танка. Имат и инг, значи взимам хил. Мале, те ще ни пръснат. Ай, ние нямаме спорч, жестоко. Еми, тази игра мирише на нещо. Мирише на Свети Валентин, дами и господа. Днес снимаме този клип на Свети Валентин. И ще пожелаем на всички влюбени, които имат половинка. Вие сте малумни. Осъзнайте се на време, хора. Имате време. Бягайте, докато е време. О, боже. Играем на същата карта, но не по наше желание. Да, бе, да, само прикрепваме. Бе, аре, бе. Да. Аре на тоя карта, бе. О, майко, тук нямаме шанс, човек. Магиите на Макола, както виждате, аз съм плюшка. Олега. Не, тук няма как да бием. Не, няма как. А, направо тоя клип го качих в Pornhub. Да. Може да ме следите и в Pornhub. Там качвам в колекцията си Come On Scream. Ела тука, бе! Ела за Свети Валентин, умря ли, бе! Умря ли, бе! Покаже валентийските номера. Какво? Ти покаже валентийските номера. Да. Kill or be killed. Ооо, тук се шибахме с макалата. Уипвахме се. Обаче не се получиха нещата. Няма как да стане човек. Но са глупа и някои хора, които независимо с кой танк играят или защо с кой герой, се взимат булдозер, който дава 50% демидж на вашите деплойбълс. Мисли да им спираш хилването. Ама то няма такова, бе, човек. Има, бе, брат. Също то няма кой да ме хилва. Не, бе, ти да им спираш, бе, човек. Ааа, така ли е, човек? Ай, човек. Прав си, брат. Много си прав. Ама те взех. И пак уле, това беше на косъм. Точно на една капчица, тихам да му убие. На мен толкова не ми пука, човек, че... Смисъл, дори да е супер лоша игра, пак ще я качете. Еми, защото той е ясен, брат, какво се мъчим и се мъчим, пак ще загубим. Смисъл... Това е ясно. Трябва да да ценим времето си, дами господа. Трябва да се научим да го менажираме по-добре. Защото преди ме жилото, например, даже един път човек на FIFA, на драфт, нали, щях да правя клип. И сигурно направих едно 5-6 драфта, човек, подред, обаче, защото не ми хареса как стават нещата, човек, и всеки път изтривам клипа, човек, и той са поне едно 5 часа, разбираш, занимавка. И аз, вместо човек да прави нещо друго, разбираш, да снимам там половин час, един час максимум и все той да прави нещо друго. Викаш много тия лед, не знам. Да. Тракаш едното бутонче. Това е кустовото, вече си направил клип, качено в YouTube. Качеш милиони. Да. Много лесно. Тъй, че
Сега ще видите истината. Това клипа, защото е много лесно. Да. Не се чуваш. Нещо прекъсна. Тука съм, моето момче. Какво викаш? Викам... Трябва да... Управляваме хубаво времето си. И сега ще видите истината. То даже и ти сме... трябва време, брат. Това всичко е на 2 минути става. Цялата схема. До обработването, качването, да всичко. Да, чак за 2 минути. 2 минути, да. Всичко е 2 минути. И сега ще видите, че ние сме истинските ютубъри. Дори когато губим, пак качваме. А другите какво правят? Само победите си качват. Щастници. Ние сме истинските лапачи. Те са истинските педераси. Опа. Опа. Е, пак умрях човек за нова време. Някак, някак. Трябваше да не шибан хил. Те имат, не знаят, че имат два танка. Един е супер опи тоя. Ето с тук Торвалд. Ами че хил имат и то баш ти е Йинга. Не, брат. Бах ти рейпането. Това наистина е за Pornhub, човек. За Брезера съм право го предложи. Ето в 5 и 7... Гангбенг. Гангбенг теори. Така, точно за 6 секунди ме убиха вътре. Дето съм супер дебелия по принцип. Аз знам, че не става. Макалото е готин човек, ама стига да имаш саппорт, иначе някак стане. Защото като пусиш те и той те хилва отвътре. Аз даже ги връщам в чекпоинта да взема точката. Оф. Ей, чакай да сте... Бумбе, бумбе! Но ако сега ти избереш ръв ясник, вече е ясник. О, и кой беше третия? Тогава те трябва да качете бъл в поръка. Да. Не, тогава направо много ги цъкахме човек направо. Беше си родница. Ама ние играхме с още един човек, ама не мога да сетя кой беше. Той се избираше Алберто, май си мисля. Фернандо ли? Какъв Алберто? Алберто! Калири, оля ла, умирам! Пута матре! Никва прошка, хора! О, напкъл съм! Никва прошка! Не прощайте или... Ела, стяга и прости. О, да имам! Дем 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 дали бе, кеден. Ей, човек, да правя много смешно ми стана, наистина. Много смешно ми стана. Много съм, много се смея в момента. Толкова ми е забавната си игра. Смешно, брат. Да. Много човек спри, моля да се спри. Човек? Спри. Пача, брат. Спри, да, човек. Съжалявам, но трябва да спреш ти. Аха, много смея. Не можеш ти да продължа. Стига да е, спри се, брата, много отлично, брат. Човек. Голяма кора. Аз супер много се забавлявам, човек, не трябва. Това забавление не трябва да спира никога. Но ми е забавно, брат. Е, умрях. А, че ми е гадно. Това е най-важното нещо. Дали готов кил? Да, човек, много гадно. Леле. О, леле, виж Виктор, мале, той толкова се бори човек. Сегой, сегой. Оле, не стъпват базата ни човек. Толкова ми е притеснил. Не, да, малко. Не знам какво ще правим. Правим, брат, загубих се съм животни. Не знам, човек, ти е най-важното нещо. Да играя игри на компютъра. Да, бе. О, да, о, да. Харесвам, харесвам. Харесвам и да съм ауткаст, о, да. О, скъпам, той се пита да ме изрите с карта, ама не, не му се получи. Е така, дами и господа, този път клипа много бързо завърши, но от другата страна, но ще има и още. Така че, спокойно. Е, отново аз съм човек, отново аз съм на реплея. Не, много съм добър явно човек. Че отбора им беше. Само аз играх от моето. Може ли да ме научиш как да игра? Е, сега с този клип ти ми направиш урок. Да, човек, може ли да сме приятели? Може да си дадеш скайпа и фейсбука и телефона. Аз колко трябва ти плата за това участие. Да. Ей, човек, звъни на този номер, той е на един мой приятел. Драй хора, айде следващия път. Живи, здрави да сте.